Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. В пълна готовност е трето основно училище Гоце Делчев в Петрич за преминаване към обучение в електронна среда до 21 декември, както е регламентирано в заповедта на здравният министър. Ясни са платформите, направени са пробите за онлайн работа и връзка с учениците, потвърди директорът на училището Юлия Касаветова. Тук в трето основно училище сме направили всичко възможно, за да бъде на организацията наистина стройна и както трябва. Всеки от колегите има своите акаунти, както и учениците, готови са за работа. Да, имаме и ученици, които, нали, те са малко, около 10-15 на брой, които са без интернет и устройства, но при тях сме създали организация чрез медиатора, чрез служители тук от училището да се работи асинхронно, за да може учебният процес да продължи и при тях, но надявам се, че в последствие нещата ще се така нормализират, защото на този етап сега вече ние сме го тренирали, такъв вариант обучение, така че няма да имаме нещо ново, което да ни затрудни. Това ли беше най-оптималното решение, госпожо Касаветова? Вие като директор на училище, първите два месеца от началото на новата учебна година, как протекоха и сега ли беше времето за това електронно? Да, имахме така, след като приключи месец септември, през месец октомври започна наистина сериозно така в броя на учениците отсъствие, както и в броя на учителите. Много трудно беше организацията. Ние така успяхме да се справим с вътрешно заместване на колегите, на децата да се помага, тези, които бяха карантинирани поради свои близки, нали, болни с COVID и така нататък. Но наистина беше труден момента и сега малко глътка въздух да поеме в тая посока. Надявам се да са само тези три седмици, да нямаме повече, за да може присъствия процес, който си е на обучение, си е най-така добре за всички. Какво е мнението ви за удължаването на учебната година за учениците от 1 до 6 клас? Ами сега това е въпрос, който се обмисля в момента. Все още решение няма, но за нас, след като всичко си е така, като присъствен на процес, учебният материал си се усвоява и се взима, може би е възможно да се мине така без удължаване, но всичко е въпрос на централно решение, което ще видим след време. По думите на госпожа Касаветова, особено е вниманието, което се насочва в онлайн обучението към най-малките ученици от първи и втори клас, като за тях се разработват и качват допълнително материали, за да имат визуална опора и по-лесно да усвояват материала. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.